Здравейте, аз съм Любо и това е третото извънредно онлайн събитие на Рацио. Надявам се, вече сме лайв, защото нямам никаква идея. Тук, що приключихме някакъв каунтдаун на 4, което беше при около 7 секунди и беше малко странно. Да, сами каза, че звуча също като робот. Надявам се, това да се оправи във времето. Да. Преди да продължим нататък, искам да благодаря. Какво става? Умира ли изцяло аудиото ми или? Да. Ау. Надявам се, че се чувам окей вече. Страхотно, май ми умра всичко. Лайв предаване. Така. Накратко, искам да благодаря първо на всички, които ни подкрепят в Patreon. Благодарение на вас в момента може да правим това извръщение, което се случва в момента, и да ни забива видеото, и да ни забива аудиото, и сходни подобни ужаси. Днес, надявам се, ще има и други хора, които това, което ще правим, ще им хареса. Деца викат, най-вероятно има някаква подкрепите хората, които от вас в момента ни гледат, и при покриването някакво малко, надявам се, лека по лека това става все по-голямо. Така че ако се кефите на това, което правим като видеа и като подкасти, най-адекватният начин, по който да ни подкрепите, е през Patreon. Също ми е много странно да говоря цялото това нещо с патреоните. Да се гмурнем направо в темата. Днес сме ви подготвили двама доста интересни участници. Аз също един е по-интересен от другия. Мисля, другия го познавам с тази нещо. Но днес сме ви подготвили една тема, която е свързана с 3D принтерите и какво може да правим с тях. 3D принтерите стават все повече част от нашето ежедневие. Те могат да им помагат дори в времена на криза, като в момента. Те стават все по-софистицирани и съответно начинът, по който те ще развиват в бъдещето, е доста интересен за дискусия. Дори те да не са на нивото на StarTech репликаторите. Но преди да влеземе в темата, тук искам само да си призная причината, поради която цялото нещо в момента изобщо го имаме като събитие, тръгна по един доста банален начин. Не знам дали сте гледали, сега при, може би, около няколко седмици излезе един, може би повече, излезе един сериал Пикард. То е практически нов Star Trek сериал. Мисля, само че е само Пикард. Мисля, пак ги има там и Мистер Дейта и някакви такива, обаче по малко по-особен начин. Абе, не е лош сериал, в смисъл, ако сте стигнали дъното на Netflix, както стигнах и аз, е гледаемо. Anyway, по някое време си припомних вследствие на този сериал, което може би беше най-така позитивното ми влияние, нали, върху мене, е най-якото видео, което съм виждал някога в YouTube. Най-епичното. Мисля, не мисля, че може някой да го бие. Ако някой бие това видео, може да ми го прати на лични. Най-епичното видео се казва Bottle of Slivovitz и в него участва Жан-Люк Пикард, Мистер Дейта, и съответно те намират The Nearest Replicator, Волен Хибит. Да, епично е. Няма. Да, всъщност. Да, не мисля, че имам достатъчно много квалификации, по които да го дефинирам това нещо. Можете да го намерите след това в YouTube, ако искате да го изгледате цялото. Искате да изгледате цялото, така че силно го препоръчвам. И след това магнифично интро да отидем вече към The Meet of Our Presentation с нашия първи участник, съответно Антон Белев, още известен като Bloody, мой дългогодишен приятел, журналист, блогър, 3D ентусиаст, човек, който играе с дистанционни управления за серия други неща,
потребител също на серия странни технологии, откакто го познавам. Практически той е един от малкото хора, които знам, че може да разглоби компютър и после да го сглоби с по-малко от частите и пак да работи. Така че това е някакъв плюс. Да, Влади, ако трябва да влезем директно в темата, ако ти имаш един репликатор, който беше по същия начин като тези в Star Trek, каква ракия би си направил? И най-вероятно не би си направил ракия, някоя друга алкохолна напитка, да кажем ром, тъй като не съм особено голям фен на ракията, но не знам дали си обърнал внимание като гледаш Star Trek, но те всъщност, тези репликатори така наречени, те ги ползват основно за храна и за напитки. И като става дума за напитки, никой не пие вода от репликатора, пият алкохол. Много ясно. А те в интересни са в репликатора, начинът по който го правиха, те буквално са такива, няма да репликираме само водата, направо с чаш, мисъл, шишета, неща, няма проблем, мисъл на цяло, they don't give a shit. Не, по-лесно е сигурно. Кажи ми, Боди, ако тази излеземе от това булшит, какво? По-лесно е за снимане да сложите една бутилка и така. Нещо много ми бави между другото. Най-вероятно е някакъв production value се случва, да. Добре, ако тя влезем вече в основното нещо, искаш ли да започнем с едно леко интро на всъщност какво представлява един 3D принтер и съответно как работи той? Да видим малко, малко предистория на цялото ни нещо. Ами да започнем. Идеята основната на 3D принтерите като технология от край време, тъй като те не са от вчера, са от доста време, просто последните, може би 5, 6, 8, 10 години почнаха да стават по-интересни и най-вече по-достъпни за обикновените потребители. Това до някъде е свързано с едни патенти, които имат определени години ефективност, като паднат патентите, могат да използват и други компании и технологията и така нататък, но да не изпадаме в такива детайли. Та идеята на 3D принтерите поначало е да се ползват като устройства за бързо създаване на прототипи. Каква е идеята? Тоест, ако ти си човек, който се занимава с промишлен дизайн, разработва някакви продукти, той трябва да начертае в 3D, триизмерен модел на това нещо, което разработва. След това прототип. Този прототип трябва да излезе под някаква физическа форма, да се премери, да се тества на здравина, на издръжливост, на размери, дали е подходящ, дали не трябва да се правят някакви корекции. Ако трябва да се правят корекции, трябва да се върнем в софтуера за чертане, да направим корекциите, след това да направим нов прототип, да повторим процедурата с прототипа, нови корекции, промяна. И съответно в традиционния начин на производство, ако някой друг извън компанията, в която, да кажем, работи въпросния дизайнер, трябва да прави всеки прототип, се губи едно време, което може да е от порядъка не само на дни, но дори на седмици или месец между всеки прототип и всяка промяна. Съответно, ако имаш 3D принтер зад гърба, като направиш триизмерния модел, пускаш го в рамките на няколко минути, няколко часа, ден, може би, зависимост от сложността на прототипа и колко е голям самия модел, излиза, може да се тества на момента, налагат се корекции, правим корекциите, пускаме нов прототип, т.е. поначало се скъсява много производствения процес, нещата стават доста по-бързо, доста по-лесно, съответно, нали, на дизайнера му се налага да добие един допълнителен набор от познания, но не е чак толкова сложно. Така или иначе, идеята е, че това нещо набира все повече популярност, тъй като ние ставаме доста много функционални, така да го наречем обикновените потребители, не само специалистите, и един 3D принтер не само за прототипи, но за неща в ежедневието е много полезен. Тоест, примерно ти се щупи някое копче, защо не си разпечаташ на 3D принтера копче, вместо да търсиш има ли го като резервна част, откъде мога да го купиш, да трябва да го поръчаш от Китай, да го чакаш месец и половина, 10 минути, 15 минути, копчето е готово, стига да можеш да го начертаеш в 3D. Тоест, хората усетиха колко е удобно, както и в Star Trek, нещо някой трябва да готви, да има продукти, да прави алкохол, ти си в космоса, в нищото, пътуваш, казваш на репликатор, ето ти храната, която искаш, ето ти напитката, която искаш. Нали? Тази идея, поначало, нали, така, нещата са научна фантастика, докато някой не се вдъхнови и не ги направи наистина. И в това отношение научната фантастика е един много добър двигател на
развитие на технологиите. Но да се върнем на трия принципа. Ако... Почвам да казвам само, каза, че специално 3D принтерите са ти по-скоро неща, които са ти за пруфа на някакви концепции, за по-скоро единични бройки и така нататък, докато промишлената част, която е при 3D принтерите, смисъл при производството като цяло, вече не е от 3D принтери. Има ли някаква по-междинна част, където е с някакви просто къси бройки, но не единични бройки, нещо, което да има някаква средна функционалност? Ами и да, и не. В смисъл има вариант за междинна бройка, но тя е, да кажем, и междинна и като цена, и междинна и като леснота, и междинна и като време, което е необходимо. Това обикновено го ползва, да кажем, в филмови продукции, къде трябва да се правят декори. Нали, разни неща да се чупат и така нататък. Там по-скоро идеята е, че се правят моделите от специални материали, които изглежда като истинско стъкло, като гипс, като камък, но всъщност е специален полимер, който се отлива. Тоест правим някакъв калоп и в него отливаме дали е смола, дали е нещо друго. Това ни позволява да имаме, защото съответно този калоп може да се използва, да кажем, за 10 отливки, за 20 отливки, т.е. силиконов калоп. И в него, нали, наливаме, след това мога да боядисаме, да отсветим и така нататък, нали, зависи какъв е търсен ефект. И но 10, 20, 50 бройки съвмително бързо и лесно и най-вече не скъпо. Когато обаче ни трябва нещо в по-голям тираж, да кажем, 1000 бройки, 5-10 хиляди бройки, там е доста по-различна технологията, с идеята, че, нали, гоним все пак цена на единична бройка да е ниска, защото правим масово производство. Но затова ще спомена малко по-късно. Всъщност да се върнем на 3D принтерите и да разгледаме какво представлява 3D принтера, какви са основните 3D принтери като технологии и кое за какво върши работа и какво е интересно, преди да се фокусираме по-конкретно върху един от видовите принтери, които са най-достъпните, така наречените 3TFT-та или Fused Filament Fabrication. Това е самия процес, който се използва, за да опише този тип принтери. Освен тях имаме SLA, стелеоритографски принтери, и SLS, които са Selective Laser Sintering. Така, първият тип, който е най-разпространен, Fused Filament принтерите, най-общо казано, те използват една нишка от термопластмаса, която е намотана на ролка. Съответно, тази нишка в принтера влиза в една печатаща глава, там се нагрява, разтопява се пластмасата и слой по слой изграждаме нов 3D модел, който сме задали на принтера. Това е, може би, най-достъпното и като материал, и като цена на 3D принтер решение. Най-масово разпространено съответно, което обаче има и своите недостатъци. Като пример за един такъв доста популярен принтер, Prusa i3, това е, може би, най-популярният 3D принтер в света, който е с отворен код. Съответно, има много голяма общност от потребители, които помагат за развитие, тестват нови неща постоянно. Съответно, печатат апгрейди за принтера на самия принтер, който имат, инсталират ги, което също е една от много интересните функции на 3D принтера. След като имаш 3D принтер, може да си разпечаташ голяма част от частите, за да си сгубиш нов 3D принтер и да си промениш настоящия. Нали, когато имаме принтер с отворен код и с голяма общност, това се случва постоянно. Тоест, всеки ден десетки, стотици нови неща се пробват и се пускат като модели, които ти мога да разпечаташ, да си промениш на принтера, да си тестваш, да напишеш коментар, да направиш корекции, да дадеш обратна връзка и съответно принтера ти тъпи постоянна еволюция. Съответно, нали, при този тип принтер имаме доста разлики в самия дизайн, но принципът е един и същи. Както казах, имаме една ролка с термопластмаса, имаме печатаща глава, която се движи по трите оси. И все пак има 3D принтер. Като тук е възможно да има много варианти. Тоест, например, главата се движи само по хикс-игрек, а основата, върху която печата е модел, да се движи по зетостта,
Възможно е основата да не се движи нагоре и надолу, т.е. по Z, да се движи само по X или само по Y, съответно другите две оси да са поети като движение на главата. Главата може да използва движещи ремъци, може да използва друг вариант на движение, но основният принцип е един и същи. Т.е. имаме материал, имаме една глава, която придвижва, разтопява термопластмасата. Тя това се нарича термопластмаса, тъй като си променя свойствата при нагряване, става течна, но продължава да си бъде същата пластмаса, т.е. не се променя структурата, т.е. в момента, в който тя стане течна, може да разпечатаме нещо, то се охлажда, става твърд материал, същата твърда пластмаса, като на ролката преди това, без да е променила свойствата си по някакъв начин. Съответно, нали, този тип технология, както и останалите 3D принтери, работят на един и същи принцип, т.е. изграждат новия обект слой по слой. Съответно, всеки слой има някаква дебелина. Това нещо е така наречената резолюция или ниво на детайлност на печата. Съответно, колкото е по-дебел слоя, всеки един слой, който изгражда модела, толкова по-ръбав, да го наречем, е той. Колкото е по-фин или по-тънък всеки слой от 3D модела, толкова по-гладък изглежда и толкова по- добре, да го наречем, изглежда. Съответно, обаче, всяко от тези неща, т.е. колкото отиваме в едната или в другата крайност, има промяна в времето за печат най-вече, т.е. колкото повече детайли имаме, толкова по-бавно става печатането. И нещо, което с по-ниска резолюция мога да стане за 10 минути, мога да отнеме и един ден на много висока резолюция. Пример 0,1 мм, нещо, което става за 10 минути, буквално мога да отнеме един ден на 0,01 мм. И така че тук има неща, с които всеки потребител в процеса на работа се запознава и търси и компромиса, и разликите според това какво ще прави с готовия модел. Дали просто ще е една фигурка, която сложим на бюрото за красота, където не ни трябва чак такъв детайл, не ни трябва така здравина, или е функционален елемент, движеща се част в някакво устройство, зъбно колело е нещо такова, където има друг тип изисквания. Но затова след малко, като говорим вече за различните материали, които може да използваме. Следващия вариант на технология при 3D принтерите, SLA, тук имаме промяна най-вече към това, че използваме други материали с цел да постигнем по-висока точност и детайлност, но и съответно обикновено тази технология се ползва за по-компактни като размер неща, за по-малки. Тъй като това нещо, което е валидно за предишната технология FFA, е валидно и тук. Колкото повече вдигаме нивото на детайлност, толкова повече се забавя самия печат и времето, което ни трябва, за да излезе 3D модела от принтера. Съответно, SLA технологията най-вече се използва професионално. Нали? Обикновеният домашен потребител може да се ползва за каквото иска, но професионално обикновено се ползва от бижутери най-вече и за болекари. Съответно, дребни бижута, които правим прототипи, пускаме на принтера, за да видим как изглеждат. След това може да ги използваме за създаване на кълъп за отливане с скъпоцен метал или друг вариант. Има хора, които правят бижута и от самия полимер на принтера. Тоест не го използват само като прототип, като макет. И съответно най-вече за протези, за подобни неща при заболекарите. Оттам тръгва този тип технология и се налага, но всъщност и тя вече е доста по-достъпна, отколкото преди няколко години и има доста достъпни решения като цена и съответно може да си имаме такъв принтер и у дома, съответно, нали, с по-компактни размери, т.е. да кажем 10 на 10 см, вместо 30 на 20, както е типично при FFF технологията. Та каква е разликата тук? Основната разлика е, че вместо термопластмаса, която разтопяваме, тук имаме материал, който е течна смола, втечнена смола. Съответно, имаме една ваничка в основата на принтера, която се пълни с този течен материал. И самото изграждане на 3D модела става последния начин. Отгоре имаме една основа, която се движи тук. Движението е само в една ос по оста Z, нагоре-надолу. Съответно, основата първоначално се потапя в течността
и с съответен ултравиолетов светлинен източник, слой по слой, втвърдяваме смолата. Дали ще се използва лазер, дали ще се използва някакъв тип друг светлина, LCD панел, има много варианти пак тук, но слой по слой изпичаме, втвърдяваме смолата и съответно така изграждаме целия модел. В зависимост, например, ако използваме лазер, лазер трябва да се движи по целия слой, за да опише слоя. Ако използваме DLP или LCD панел, там е възможно целият слой да се освети наведнъж, което и да се втвърди, което ускорява самия процес осезаем на работа. Но така или иначе, тъй като имаме доста по-финен детайл при тази технология, обикновено, нали? Съответно, броя на слоевете, които трябва да разпечатаме дори за доста малък модел, е много по-голям, отколкото стандартната разделителна способност, която е при предишната технология. Има и нещо друго. След като получим разпечатания в твърден модел, той не е изцяло в твърден. Тоест, той е твърд, пази си структурата, но трябва допълнително да се обработи. Първо трябва да го почистим с най-често спирт или етилов спирт или изопропилов алкохол, да почистим останала част течна по вече в твърдената част. След това трябва да се вкара в УВ уред, който с ултравиолетова светлина допълнително изпича, втвърдява до максимум самата смола. Тъй като тя може да е недостатъчно твърда, като излезе от принтера, съответно може да се счупи или да се огъне някъде преди да се втвърди съвсем. Ако не разполагаме с уред, който е за доизпичане с ултравиолетова светлина, може да използваме така популярните сред дамите уреди за изпичане на лак за ногти, който пак се изпича с ултравиолетова светлина, върши чудесна работа. Това нещо го има на снимката на презентацията, точно с тия кристалчета, тъй като е доста по-евтин, отколкото специализираните решения. И тук едно интересно сравнение. От ляво имаме, това е топ за шах, който е с височина около 2 см. На екрана изглежда доста по-голям. Отляво имаме разпечатан на FDM принтер. Вижда се доста по-ясно разграничение слой по слой как имаме, заради резолюцията с примерно 0,4 мм. Отдясно прозрачното, полупрозрачното моделче е разпечатано с SLA принтер. Изглежда доста по-гладко. Ако го погледнем съвсем отблизо, пак може да се види, нали, леко разграничаване на слоевете, но самата детайлност е много по-висока и това нещо най-вече в по-малки модели оказва сериозно влияние. Тъй като при по-големия модел, ако има леко разминаване или лека по-голяма гръбовина на самия получен модел, не е толкова фатално. Но за по-малките неща, в порядъка на сантиметър, два височина, и детайлността обикновено е много по-важна. Например, ако искаме да си разпечатаме фигурки за някоя игра, или нещо подобно. И третата технология, SLS, тя е най-скъпата и много рядко използвана все още в домашни или офисни условия на малък офис, например, където се използва за работа. При нея интересното е, че се използва специален прахообразен материал, който с помощта на мощен лазер се изпича. Съответно, този материал може да е тип пластмаса, може да е дори метал. За метал ни трябва доста по-мощен лазерен източник, нали? И съответно и още по-скъпа технологията. Но така, имаме един прах, който слой по слой се нанася, изпича се от лазера. Впоследствие трябва купчето, което сме получили прах, да го изровим, от него да изровим втвърдения модел, да го почистим. И тук получаваме доста детални неща, като основната идея, нещо, което е проблем като цяло, когато имаме по-сложни структури с движещи се части. При SLS технологията мога да разпечатаме, например, нещо с няколко зъбни колела, които се движат като един цялостен модел в момент, в който го почистим от околната прах, нали? Съответно, нещата вече си пасват, движат се едно в друго. Това нещо е възможно да се направи при другите технологии, но е доста по-трудно. Съответно, по-сложни структури, като, например, модел на сърце, което е кухо от
вътре изисква така нареченото използване на поддържащ материал, тъй като 3D принтера не може да печата във въздуха. При горните две технологии е задължително използване поддържащ материал, който хъби допълнително от материала, който в последствие обикновено се изхвърля. При SLS печата, тъй като реално имаме една ваничка с фин прах, която постоянно е, нали, пълни се и само част от нея се изпича според модела, постоянно останалата неизпечена част от материала играе ролята на този поддържащ материал, което улеснява много нещата и е специално за по-сложни модели, по-тежки, прави всичко много по-лесно. Тоест не е нужно потребителя да мисли, да преценява къде да сложи поддържащ материал или да разчита на автоматичното генериране. Изобщо не е необходим поддържащ материал и нещата се получават и работят. Но, както казах, доста скъпо решение. Това е по принцип индустриално и дори самото производство на единичен детайл е доста по-скъпо, ако изключим цената на материала и на самото устройство, доста по-скъпо от другите две технологии, които са значително по-масови. Но хубавото е, че има вече по-достъпни решения. Например, на Sinterit Lisa, това, което съм показал на снимката, това е десктоп такъв принтер. Тъй като обикновено един такъв принтер индустриален е с размерите поне на едно доста голямо бюро. Този специално може да се събере върху бюрото, но и съответно печата по-малки детайли и струва само десетки, а не стотици хиляди евро, което е съществено подобрение, но всъщност тази е последната технология, която постепенно, последните може би една, две, три години, става по-достъпна за обикновените потребители. Все още най-разпространената си е FFF технологията и най-ефтина. Оттам идва и, нали, причината да е най-разпространена. Преди малко стана дума за това какво, след като, нали, 3D принтера като цяло е предвиден за единични бройки, нали, за печат на единични бройки на прототипи, какво правим, ако искаме да произведем нещо в тираж 500 000 бройки, 10 000 бройки, 100 000 бройки. Това нещо всъщност е масовата технология за печат от пластмаса, тя се нарича injection molding, като най-общо казано инжектираме разтопена пластмаса под налягане, специално оформен метален кълъп за целта. Съответно, налягането е необходимо, за да може вътре да се запълни цялата формичка, да няма въздух, да няма празни места. След това метала, идеята е, че е метал, първо защото осигурява здравина и надежност и второ защото лесно се охлажда. Тоест, разтопената пластмаса, която вкараме вътре под налягане, трябва след това бързо да се охлади, да се отвори кълъпа, да се извади пластмасата, за да може кълъпа отново да се напълни и съответно това става на, под формата на автоматизиран процес на един едно след друго машината бълва. Идеята тук е, че тази технология пък не е изобщо подходяща за единични прототипи, тъй като трябва да направим металния кълъп. А това нещо всъщност е скъпото, ако ни трябва едно или пет или 10 бройки от нещо. Тоест, порядъка на, да кажем, няколко стотин до няколко хиляди лева е този метален кълъп. Съответно, ако разпределим този разход на 1000 или на 10 000 бройки, единичната бройка, тъй като пластмасата като разход е най-малкият разход, материала самия, единичната бройка излиза доста по-евтина, отколкото ако сме платили 1000 лева за кълъп и разпечатаме 5 бройки, съответно, нали, по 200 лева едно моделче. Безумно. Докато с 3D принтера единичната бройка ни струва, ако е по-малък самия модел, ни струва някакви стотинки разпечатване. Това включва материал, това включва изразходван ток. Ние не включваме разхода за принтера, но това е друг въпрос. Да не вкараме всичките там заплати, найеми и така нататък. Да, това вече не говорим. Не говорим за чист разход като печат. Добре, Боди, тук ако ги сравним обаче и по другата вертикала, която ти е хубаво, нали, направил си от това посредством този молд, нали, това нещо си го изсипал вътре, т.е. самата методология, по която влиза материала вътре, пак е по-различна, отколкото, нали, или онова, което с лазера го обира, или това, което беше там на етап и съответно го надгражда. Ами, и да, и не. Зависи...
Mm-hmm. Да и не, тъй като... Точно това ми е въпрос. В смисъл, каква е разликата в конкретната... в структурата на материала, когато се прави по различните методи? В смисъл, е ли е някои от тия технологии по... позволява ли по-голям контрол върху здравината на това нещо? По презумпция, когато използваме 3D принтер, идеята е, че изграждаме слой по слой нещата. Тоест имаме връзка между различните слоеве. Тая връзка със сигурност е по-слаба, отколкото цялото нещо е плътно, когато е втечнено, плътно, без да има разделение на слоеве. Другото, което е типично за injection molding, е, че самия готов модел е изцяло плътен на 100%. Което от една страна прави модела със сигурност по-здрав, отколкото ако вътре имаш някаква кухина, както е при 3D принтирането. Нормално при 3D принтирането вътре не правим моделите 100% плътни, тъй като това удължава времето на печат. Може да ги направим пак със 100% плътност, но здравината дори на 100% плътност не е идентична, когато цялата тая пластмаса е вкарана ударно наведнъж под налягане. Съответно, за здравината вече има значение и това какъв материал използваме, тъй като пластмасата има много различни видове, които влияят на свойствата по различни начини, но за това пак ще стане дума след малко. Та всъщност идеята е, че 3D принтера все пак има специфика, с която трябва да се съобразяваме, докато като цяло, когато използваме кълъп и вкараме под налягане пластмасата, тя така или иначе свойствата и горе-долу са еднакви всеки път. Докато при 3D принтера може между първия и десетия модел, който разпечатаме, да сме сменили 10 пъти различни параметри, които да му повлияят. Но другото, което исках да ти кажа, е това, което е начина всъщност на разпечатване подобен, защото в двата случаи имаме една пластмаса, която се нагрява, втечнява се и в случая при injection molding тя се вкарва за много кратко време и изгражда целия модел. Докато при 3D принтер просто се изгражда слой по слой, което отнема повече време. Но принципът е близък и бих казал, че нали, първоначално идеята е заимствана от за самите 3D принтери. Все пак са тръгнали от някъде, от нещо познато, което се използва. И тук стигаме до консумативите за печат. Това е много, много интересно за хората, които обичат да си играят, да експериментират, да научават нови неща. 3D принтерите работят с термопластмаса. Това е много такова общо понятие. Има много различни видове термопластмаса, като двата най-популярни са PLA и ABS. ABS пластмаса е позната от много години, тъй като тя се използва масово в много индустрии. От край време като основна пластмаса. Брони на коли, например, табла на коли, всякакви пластмаси, които не са да кажем, с досег до храна, обикновено. Тъй като ABS е петролно-базирана пластмаса, тя си има своите особености, но всъщност при 3D принтерите най-разпространения вид термопластмаса е PLA, polylactic acid, която е биоразградима пластмаса. Тя се добива от много различни източници, обикновено растения, като например царвица. Защото царвица много, трябва да е правен на нещо, царвицата се прави на много неща, включително и пластмаса. Всъщност идеята е, че с PLA и термопластмаса се работи много по-лесно, отколкото с ABS, макар тя да си има някои свои недостатъци. Там нататък вече има всякакви всевъзможни комбинации на композитни материали. Т.е. смесваме термопластмаса с дървени стружки, с гипс, с метални стружки. Това рязко променя свойствата, визията, възможностите. Ако вкараме примерно 40% стоманени много финни стружки в някаква термопластмаса, печатаме по абсолютно същия начин, както печатаме с обикновена пластмаса, и накрая получаваме нещо, което с магнитче може да си го залепиш. Съответно, ако го оставим навън, като го навали, сняг, вода, може да ръждяса. Защото има метал в него, който ръждяса, оксидира се и така. Ако разпечатаме нещо с дървени стружки, освен че при самия печат се получава много интересна миризма на дърво, защото се нагрява, всъщност получаваме нещо, което е по-леко от стандартна пластмаса и по-интересно и като вид, и като възможности.
Дори може да се печатат карбонови, да го наречем, продукти с обикновен принтер, като идеята е, че има финно нарязани въглеродни нишки в термопластмаса. Съответно, има един друг тип специфични принтери, които не използват нарязани въглеродни нишки, а ги дърпат, но пак ги комбинират с термопластмаса. И там се получават едни други композитни неща, но това е по-така, доста по-скъпа и по-рядко разпространена използвана технология, но има хора, които печатат тунинг елементи за коли по този начин на 3D принтери. Сигурен съм, че ги познаваш. В България не. На Запад е, като, както казах, е скъпичка технология, тук няма чак такъв пазар. Ето тук е една табличка, която дава една така по-интересна представа за по-популярните различни материали, включително композитни, като имаме информация за това каква е относителната здравина, твърдост, издръжливост на температурата, тъй като това е много важно. PLA, който е, нали, най-разпространен и най-евтин термоматериал за FFF 3D принтер. При него най-важната особеност е, че той се печата на 210 градуса, 220 градуса, обаче след 55-6 градуса самия материал започва да се размеква. Няма да се разтече, но започва да се размеква и ако го пипнем, може да се деформира. Тоест, ако разпечатаме някакво моделче от PLA термопластмаса и го оставим на бюрото и е слънчево и топло и го грее слънцето, той може да се разтопи и да се деформира. Просто защото температурната му устойчивост е доста ниска. Това обаче пък дава и други възможности. Например, ако разпечатаме нещо плоско, след това с леко нагряване, например с сешоар, да го деформираме според конкретни нужди и изисквания, така че да ни пасне по-точно. Тоест нож две остриета. Другата популярна пластмаса е ABS. Тя е с доста по-висока температурна устойчивост, т.е. тя най-често над 100-110 градуса започва да се размеква, което означава, че в области, където ни трябва нещо, което да е по-температурно устойчиво, където има по-топъл въздух, където има достъп до слънчева светлина и може през лятото на топло време да се постигне по-висока температура на самия детайл. ABS-а, съответно, що го използват в колите, които ги греят през цяло лято слънцето, защото е по-температура устойчив. И над 100 градуса рядко може да се нагрее, не че е невъзможно, това може да се случи при това, но много рядко, за да почне да се деформира. Съответно, тук вече с различните композитни материали нещата се променят по много различни начини. Колкото е по-сложен и съдържа повече компоненти един материал за 3D принтера, толкова по-трудно се работи обикновено с него. Тоест има определена температура, която трябва да се спазва. Може да е необходимо основата да поддържа някаква конкретна температура по време на печата. Може да е необходимо да има някаква последваща обработка. И съответно и другото, което е колкото е по-сложен самия композитен материал, толкова по-скъп е. Тоест масовото му използване е така, защото искам да си разпечатам това, за да видя колко е яко. Нали? Човек го премисля и ползва ефтината пластмаса и само когато му е необходимо, тогава преминава към по-скъпия, по-екзотичен материал, но всъщност хората, които обичат да си експериментират, наистина вече има със сигурност стотици разнообразни материали, които са различни, всеки със своите собствени особености и може да си играете само с това. Аз много обичам да си поръчам някакъв нов интересен материал и да почна да си печатам и да си тествам някакви древни нещица. Имаме ни къщички, които са съвсем мънички, с които си експериментирам и имам буквално стотици такива разпечатани покрай тестове на различни материали, за да мога да сравня свойствата. Нещо друго, което е много важно, нали, говорим си за това, че материалите имат различни свойства и изисквания, обаче има и особености на това как печатаме. Тоест, неща като качеството или дебелината на слоя, посоката на печат, как е завъртян самия модел по време на печата, плътността вътре, използване на поддържан материал, използване на различен брой стени на периметър при печата и какво ли още не, които малко или много влияят на самия резултат.
един прост пример, различната дебелина на слоевете, освен визуално даваща разлика, може да помогне значително за заздравяването. И съответно, ако имаме фрикция, т.е. търкане на две различни, да речем, пластмасови повърхности, не задължително разпечатане на принтер, може да помогне, ако е по-финно, вместо да е по-дебело, да е по-дебел самия слой, всеки слой, който изгражда материала. Вътре степента на запълване. Както споменах, повечето 3D модели, когато не се изисква изрично някаква много висока здравина и издръжливост, по-скоро се търси функционалност и най-вече по-бързо разпечатване, може да изпечатаме само 10% запълване. Т.е. вътре да е почти изцяло кух самия 3D модел, което значително намалява времето на печат. Съответно, може да и на 100% запълването, което ще ни осигури почти еквивалентна здравина, увеличено тегло, увеличено време на печат на модел, който сме го направили с injection molding. А примерно, така и така сме на тази тема, тогава най-вероятно това ще ми отговори на въпроса. Има ли значение начинът, по който правиш вътре структурата за здравината на обекта? Ето този патърн, който... Да, тук има много варианти. Това нещо варира от 3D принтер до 3D принтер, от софтуера, който се използва, но като цял потребител има възможност да варира с начина на запълване. Двата най-традиционни са 600 грама, който между другото се счита за един от най-надежните като устойчивост и като здравина, предвид, че нали, използваме, да кажем, между 10 и 30% най-често запълване. И другото е обикновено квадратче. И като това са двата най-чести и най-използвани, но буквално варианти има. Някои софтуери дори позволяват потребителя си дефинира сам вътре варианта запълване и да се експериментира. Както тук на тази снимка може да се види, може да е изцяло кух вътре самия модел, но тук това пък би създало едни други проблеми, тъй като ако печатаме купче, което вътре трябва да е кухо, най-горния затварящ ръб на купчето реално ще пропадне навътре, тъй като няма какво да го държи. Малко по-рано споменах, че всъщност така наречените поддържащи структури, всъщност запълването вътре, а да не е кух самия модел, което ни би освободило повече материал и намалило времето, е, че тези структури играят ролята и на поддържащ материал. Т.е. за да може отгоре, като се печата върху тях, все пак тая пластмаса да покрива вътрешността, а не да пропада навътре. Защото при FFA и при течните полимери няма как във въздуха да се получава, да се задържа така без нищо пластмаса. При SLS-а, там заради наличието на прах, дори на места, където нямаме нещо, което се печата, то играе ролята на този поддържащ материал. Но дори там вътре пак се търси някаква така структура, която да осигури допълнителна здравина. Тъй като на практика там самият 3D модел може да е кухо купче, но кухото купче, ако го стисне малко по-силно, тъй като вътре няма какво да окаже съпротива, ще го счупи много лесно. Така че вътре материал, който запълва, е наистина много важен и играе ролята на няколко неща едновременно, не само за здравината. И разбира се, нещо, което е много важно, когато си говорим за 3D принтери, софтуера, който използваме за подготовка на 3D моделите. Той като цяло е специфичен много често за даден принтер. Тоест има някои принтери, които си идват с конкретен собствен софтуер, който има конкретни собствени възможности. Има и такива по-универсални решения, които поддържат много принтери. И хубавото на това е, че ако човек се занимава по-активно, той рано или късно се сменя принтера с нов модел, с различна марка, трябва да смени софтуера, да свиква на него. Когато имаме универсален софтуер, който предлага наистина всичко, което е необходимо като възможности за контрол на процеса по печат,
сменяме принтера, продължаваме си работим със същия софтуер, познаваме си го добре, доволни сме как работим с него. Един такъв софтуер, който аз ползвам почти откакто започнах се занимавам с 3D принтери, Simplify 3D, продължавам все още да си го ползвам, макар че до сега съм минал през 5 различни 3D принтера и съм супер доволен. Това, което е много интересно при този софтуер е, че той наистина има много богати възможности и дори прави симулация на това как ще печата самия принтер 3D модела, който сме му задали. Тоест, ние когато сменим някакъв... Скрещу грешка, което прави принтера, смисъл и точността, която е на слоевете и така нататък. Да, симулацията дори показва как ще изглежда като детайлност. Разбира се, тя не е едно към едно като това, което ще излезе от принтер, защото има различни принтери, но дава много добра представа как би изглеждал модела и помага да открием грешки, потенциални грешки и проблеми, преди да сме подали самия 3D модел за печат към принтера. Тоест нещо, което не сме го предвидели в дизайна или в параметрите на печат, когато пуснем симулацията, може да видим, опа, тук нещо няма да излезе като хората. Връщаме се, правим корекцията, пускаме нова симулация, да, тук вече нещата се получават както трябва и тогава пускаме на 3D принтера, а не да печатаме 2 часа, докато принтера стигне до секцията, където потенциално може да има проблем, там да се прецакат нещата, ние да го спрем, да направим корекцията и да пуснем наново. Аз подозирам, че така или иначе, смисъл, имаш някаква доза неща, които единствен начин, по който да ги провериш, в крайна сметка, е сега да го изпечаташ. Смисъл, има някакви неща, които от гледна точка на модел са нетестваеми, за разлика от реалния жив живот, нали? Смисъл, примерно, удароустойчивост или сходни. Да, и да, и не. Идеята е, че в началото, като нали, нещо ново за повечето хора, нещо различно, ти не познаваш свойствата на материали толкова добре, не си печатал толкова много, че да знаеш къде мога да срещнеш потенциален проблем. С течение на времето, това са неща, които се научават и ти започваш да ги очакваш, да ги предвиждаш, дори да променяш дизайна, още като мислиш самия продукт, като го измисляш как да бъде, се съобразяваш с някакви неща, които да ти улеснят самото печатане, да го направят по-безпроблемно, за да не трябва да ги изчистваш последствия. Съответно, това отнема някакво време, но това е хубавото за хората, които обичат да експериментират, че бързо влизат в час и започват да предвиждат тия неща, без да трябва софтуера да им казва, опа, тук ще има потенциално проблем, нали, преработи го това нещо. Буди, преди да викна следващия ни гост също, искам да минем с тебе само още една тема, която малко така да е като един сегуей нататък. Той в горе-долу в посока това, което ти тук си пуснал като слайдче. Не знам какво правим с тия принтери, само че с малко контекст на окей, имаме прямо в момента 3D принтер. Как мога ги ползваме в текущия контекст, в текущата ситуация, нали, с пандемията в момента? Мисъл, всички сме виждали там по разни Facebook страници и така нататък, че хора правят прямо някакви дребни елементи за държане на маски, самите маски и така нататък. Какъв е практически апликейшн тук? Значи ти леко ме изпреварваш, само ще кажа нещо преди това. Хубавото на 3D принтерите към момента е, че вече има много общности от потребители, които постоянно правят нови неща и ги споделят. И те ги споделят безплатно. Един такъв много популярен сайт thinkiverse.com. Буквално има десетки, ако не и стотици хиляди 3D модели за буквално каквото се сетиш. Но наистина каквото се сетиш. Когато решиш, че нещо ти трябва, е хубаво да отвориш един такъв сайт, да провериш дали някой при теб не се е сетил, че що не направи такова нещо, че му е потрябвало, то го е направил, свършил му работа и го е споделил с всички, които имат 3D принтер, да си го разпечатат, да го ползват, да го споделят, дори да правят корекции, да го подобряват. И другото, което рано или късно всеки потребител на 3D принтер, който няма нужните познания, трябва да направи, е да се научи да рисува 3D модели. Не всеки е бог с CAD софтуера и може да работи в 3D среда. Едно чудесно решение е безплатната и платена версия, но има и напълно безплатна, SketchUp за по-базови неща. Тя си поддържа 3D принтери,
Има единственото, което трябва да се инсталира е плагин за експортиране към STL. Това е формата, който се използва като цяло от всички 3D принтери, или поне могат да го импортират и да работят с него през техния софтуер. Друг вариант, 3D скенер. Това звучи страхотно, нали? Едно устройство, което да сканира каквото имаме под ръка и след това да го репликираме. Наистина звучи чудесно, обаче достъпните 3D скенери са далеч от това, което си представяме, че трябва да могат. Тоест не са достатъчно прецизни, като особено за по-дребни неща, като детайл, след това трябва да се изчиства, да се доработва 3D модела и много често се получава така, че нещо, което сме минали с 3D скенер, за да получим 3D модел, който разпечатаме, повече време ни отнема да го изчистим и да го направим във вид, в който да ни върши работа, отколкото от нулата да си го начертаем. Разбира се, ако можем да работим с 3D софтуер. Тук, между другото, тая колата, която беше сканирал, изглеждаше като expectations reality, тия меметата, нали, където си направил към получинките. Това наистина е expectations reality, точно така се получава с достъпни 3D скенери. Има наистина добри 3D скенери, обаче те са на такава цена, че рязко отказват обикновения потребител, който при това едва си е купил 3D принтер, да мисли изобщо. Друго нещо, което е като алтернатива, е използването на така наречената фотограметрия. Това по принцип е нещо, което се ползва от географски информационни системи най-вече, но може да се използва и като алтернатива на 3D сканиране. Обикновено за по-големи неща, като сгради, нали, където 3D скенера е доста по-труден да свърши работа. Какво правим с фотограметрията? Най-общо казано, взимаме един обикновен телефон дори или фотоапарат и правим едни 100-150 снимки на обекта, може и повече. Нали? Колкото повече снимки, толкова по-детално може да се реконструира триизмерния обект. Караме го в един специализиран софтуер, пускаме го и той прави триизмерна реконструкция, ако сме снимали отвсякъде достатъчно добре обекта. Един процес, който изисква обаче доста изчислителна мощ и доста време. Може да отнеме няколко часа, няколко дни. Ако имаме много снимки и много сложен обект, може да отнеме и повече време. Нали? Но това е някакъв вариант, където не ни е толкова важно да имаме точност до десети от милиметър, колкото по-скоро да имаме наистина точен и добре изглеждащ 3D модел, особено когато става дума за по-големи на обекти, които искаме да сканираме. В това число може да се използва и дрон с камера, най-вече за сгради, да обиколи, да наснимаме с него и след това в софтуера да получим адекватен 3D модел, който след това може да се пуснем на 3D принтера и да разпечатаме в тип макет на сграда, например. И тук стигаме до какво правим с 3D принтерите по време на пандемия, като настоящите проблеми с един вирус, добре известен. Общо взето, идеята на 3D принтера е, че в момент на криза може да ни помогне по много начини да разпечатаме нещо, което не мога да отидем и да намерим в магазина. В момент на криза за какво става дума? Например, персонални защитни средства, тип защитна маска, съответно плаката, която е тук, няма как да разпечатаме на принтера, трябва да използваме да изрежем от някакъв прозрачен материал, но останалото го разпечатваме на 3D принтера. Може да разпечатаме резервни части за някакви уреди, като например уреди за обдишване на пациенти в критично състояние, които имат проблем с резервните части, в момент в който ни трябва десетки или стотици развалящи се, чупещи се резервни части, защото имаме проблем с много пациенти. Обаче фирмата, която произвежда дадения апарат, казва и ни в момента съжаляваме, обаче нямаме наличност, не мога да ви доставим. И какво правим? Хората умират ли? Не. Идва един човек, прави триизмерен модел на проблемната резервна част, пускай на принтера и нещата се получават. Лошото е, че после фирмата, която държи патента и продава продукта, идва и казва: е да, обаче това е нарушаване на нашите права. Така че тук има и една законова проблематика като цяло с 3D принтерите. Нали? Ти може да копираш нещо и да почнеш да го произвеждаш. Проблема идва, ако ти решиш да го продаваш. Продукт, чийто дизайн
ти не притежаваш правата да го използваш. Особено за комерциални цели. В случая, нали, става дума за решение, което ни помага да спасяваме животи и реално хората, които са разпечатали това отляво, са едни клапи за респиратори. Те са го направили с цел да спасат живота на хора, тъй като фирмата доставчик на продукта не може да го достави в момента. Без тази клапа апарата не става за нищо. Другото, което е популярно, разпечатване на маски, защитни маски за филтриране на въздуха. Това е също един продукт, който в момента изпитва масова недостатъчност навсякъде, тъй като хората все пак искат да имат някакви защитни средства, обаче или ти предлагат евтини бокуци, които за нищо не стават, или изобщо ги няма, или са на осезаемо по-висока цена и така нататък. 3D принтера може да помогне и тук, но тук пак има един компонент, който няма как да разпечатаме на 3D принтер. Това е самия филтър. Тоест не може да разпечатаме маската, която да ни покрие носа и устата, но филтъра няма как да го разпечатаме. Консуматива, да. Консуматива, да, но в случая има много такива варианти. Както се казва, ако опрем чак до там няколко слоя хартия, също биха осигурили някакво ниво на защита, макар и крайно недостатъчно като цяло, но все пак по-добре, отколкото изобщо без никаква защита, без маска. Така че това са нещата, които в момента най-често се печатат на 3D принтерите покрай кризата, която имаме, просто защото те не достигат, има голямо търсене и съответно не само за медицински персонал, но и за обикновени хора, които все пак искат някаква защита. Да, в смисъл тук вече ти е въпрос на това да си подменеш под някаква форма консумативите. Подозирам, че това, което беше показано на предишната визуализация, ти беше на база на някакви такива common household item, които можеш да ползваш, да си направиш тази прозрачната плака отпред. В смисъл да е по-скоро нещо, което ти можеш скълъпиш. Крайна шише. Това нещо да е едно шише, просто трябва да е с равна повърхност, т.е. не става с абсолютно всяко шише, но шише от безалкохолна напитка има шанс да ти свърши работа и пак е много по-добре, отколкото нищо. Съответно, тези предпазни щитове се използват най-вече от медицинския персонал, където се оказа, че в болниците. Дори за тях няма достатъчно защитни средства и то не само в България, а в световен мащаб. Тоест никой не е подготвен за една такава пандемия, както се ни пролича. Ето, особено в началото, на смисъл, когато беше основния шортич. Добре, Боди, аз ти предлагам да включиме сега, защото сме точно на темата, и Борис. Борис, който пък е правил последните няколко седмици части, които са точно за такъв тип маски, шлемове и така нататък. Накратко, Борис е студент по химия и той всъщност си е направил, доколкото разбрах, сам къстъм 3D принтер. Борис, здравей! Искаш ли да ни разкажеш малко повече по темата? Здравейте! Ами, с удоволствие ще ви разкажа повече по темата. Като цяло, този принтер в началото ще започне от самото начало. Като цяло, обичам да конструирам разни неща и винаги да се занимавам с нещо, което да правя нещо. И така, миналата година се зароди идеята заедно с един мой приятел, Любен Бориславов, да конструираме един 3D принтер от нулата. И какво означава да конструираме 3D принтер от нулата? Не означава да си го купиме по интернет и да го сглобиме от разглобен принтер, а да започнем от това как имаме определено количество болтове, алумини и съответно други материали и от тях да проектираме и да направим работещ модел. Този работещ модел няма да спечели конкурс за красота, понеже той е направен да работи, а не да изглежда добре. Може евентуално да видим някаква негова снимка, ако има. Направихме този модел, той започна да работи. Разбира се, с него принтирахме най-различни неща, докато тестваме всъщност системата за принтиране. Има най-различни интересни форми, които могат да се принтират. Тествахме го на най-обикновените модели, които са, да кажем, едни тестови корабчета. В случая това се е получило малко зле, защото е едно от първите, но
сравнително сполучливи модели за нещо, което сме си направили от нулата. По-нататък продължихме принтирането и правенето на някои малко по-сложни модели, като да кажем това гущерче, което е всъщност гъвкаво гущерче, но то прилича, то има вид на нещо направено от силикон, но всъщност е от твърда пластмаса. И интересното при него е, че използва едно от предимствата на 3D принтерите, а именно да принтира сглобени вече детайли. Тоест, те не се слагат сегмент по сегмент един за друг, а се сглобяват наведнъж. И оформят, оформят вече готовия обект. И в този случай няма нужда от сглобяне, а са принтирани един за друг като верига и то има вид на нещо, което е всъщност доста меко. Принтирали сме много различни други форми, да кажем е тази сложна форма, което ако някой се е пробвал да направи такова нещо от дърво или метал, разбира всъщност какво представлява и къде е трудността в правенето на такава сложна куха форма. Тя всъщност е куха. Общо взето да, доста неща принтирахме. Разбира се и доста провали имахме. Тук съм приготвил да покажа едно пликче, в което държиме различните провали от 3D принтерите. Както се вижда, те са немалко. И общо взето тези провали са ни помогнали да бъдем успешни в принтерите. Еко пликчето не мога. Това нещо е типично за всеки с 3D принтер. Това е моето кошче с фелове. Тук то е доста мъничко, но тук всъщност събирам разни по-дребни нещица. По-големите фелове обикновено се рециклират и се превръщат в нов опит или се изхвърлят, ако е тотален фел, който не става за повторна употреба. Но да, това е типично за всеки един 3D принтер, не само за сглобените собствено ръчно. Но общо взето просто трябва да има голямо количество провали, за да може да се получи нещо свестно и хубаво. И... аз пришера само на презентацията, за да покажем някои от визиките, че иначе не може да свичнем на визиките. Да. Сега мисля, че момчето от апаратната ще мога да покажат малко от картинките, които сме подготвили. Да, изняй. Та разбира се, това ни довежда до темата, която е на нашата презентация, именно как 3D принтери помагат по време на пандемията. И при началото на карантината, както всички, ние с моя приятел Любен и колега си седиме вкъщи и се чудиме всъщност какво може да направиме с 3D принтера. Понеже общо взето това е едно от най-интересните неща, което може да се занимава човек с него, докато е под карантина. И така се появи една много интересна инициатива, която е за принтиране на предпазни средства за хората на първа линия, а именно медицинския персонал, който се бори за живота и здравето на хората, болни от коронавирус. COVID-19. Това ни потикна, разбира се, да веднага да се включим в тази инициатива. Ние започнахме да принтираме ето такъв тип маски. Виждате ги. Това е маската, която принтирахме. Тя е съставена от всъщност тази бялата част, която виждате, не я принтирахме. Ластика и безцветна щица са отделно. Но като цяло е нещо, което аз не очаквах, че може да се получи. Всъщност да помогнем на някой, като използваме нещо, което до този момент съм си мислил, че ще се ползва само единствено за някакъв тип хобби и забавление. Общо взето за 2 дни принтирахме около 20 на щита,
които по-късно предадохме на хората от организацията, които се занимаваха с логистичната част на тая дейност, които по-нататък, разбира се, предадоха маските на съответно нуждаещите се лекари на първа линия. That's cool. Аз по живота съм виждал, защото това изглежда като нещо, което е относително пестеливо от към материал. Т.е. могат да се направят все пак, нали, някакви количества от тия неща. Мисля, мога да направиш 20 на ден, нали, с 3D принтер. Обаче е това, което беше показал прямо Блади, подозирам, че отнема една идея повече време. Обаче и то си има някаква ютилица. В смисъл, този тип пълна маска, която е като за фини прахови частици. Ами, така нататък. Като цяло, това е максимално предвидено, т.е. модела, който беше пуснат. Мене много ме зарадва, понеже в чата, който участвах, който беше в организацията, моите уважения към тези хора, беше изключително добре направена организацията и логистиката съответно. И интересното беше, че може би ежечасно модела и информацията за неговото правене се подобряваше. Общо взето, хората, които бяха там, които се бяха събрали там, споделяха как най-бързо и най-ефективно да се направят тези маски и как все по-бързо да могат да се продуцират по-големи и по-големи количества от тях. Тоест, всички се бяха събрали и работеха по една цел. Действаха за правенето на маски. Което е лично за мен. Така сме на тази тема. Смисъл, ако, да кажем, има други хора, които искат да правят в момента нещо, което е в тази посока, да кажем, че има някаква необходимост. Какво да ги правят тия маски? В смисъл, направили се ги, къде? Вие ги дарихте на някой директно или се свързахте вие с някой? Ами, всичко започна с един пост във Фейсбук, който прочетох. И поста беше на един господин Божидар Марков или Марков, който сподели това, че е започнало принтиране на 3D маски. И оттам нататък, като цяло, всичко, поне моето участие в това, нашето участие в него, беше просто да следиме за логистиката. Тоест, някои хора нямаха 3D принтери, а искаха да помогнат за организацията и все още помагат. И се включваха с най-различни неща, като, да кажем, те искаха да сглабят тези маски. Понеже някои хора нямат предния панел, пък могат да принтират само рамката. И имаше други хора, които взимаха тези рамки, пробиваха дупките, които са отпред на предния щит, които всъщност не е много лесно да се пробият и да се сглобат. И те правеха тази дейност. Връзваха отзад ластици и слагаха най-различни ластици, така че да може тези маски да се използват. И всъщност се получи едно малко производство, което... Някаква е поточна линия имате почти. Моля? Точно така, поточна линия. Почти като поточна хора... линия. Да, едни хора произвеждат, други хора сглабят, трети хора могат да се включат с разнасяне на самите плаки. И всъщност организацията беше така направена, че в деня, в който трябваше да предам готовите плаки, един господин просто дойде, срещнах се с него, дойде до нас, защото, нали, е карантина, и дойде до нас, взе маските, благодарихме си, попълнихме съответно таблицата за това, че за бройката маски, и по-нататък през деня видях, че всъщност този човек мина през всички хора, за да събере маските от града София, от София. Съответно имаше и продължава да има организация за другите градове. А, яко, между другото, защото показва, че все пак хората могат относително самосиндикално да се организират, първо да го измислят това нещо, след това да си направят самоорганизация, така че се довърши производството и явно и след това да се разпредели. Тоест без да е прекалено централизирано.
За мен е най-впечатляващото в случая, че още от първия момент, най-вероятно, когато по новините и по социалните медии се показаха репортажи за това как медицинските сестри и работници съответно нямат предпазни облекла, някъде се е чуло. И това някъде, всъщност, този човек, който го е чул, или тези хора, които са го чули, не са останали, започнали са да действат. Не са игнорирали това. Не е било поредната новина, която чуват и отминава в потока на новините. Аз си казали, аз мога да направя нещо по въпроса. Което това за мен е по-фалната е, част покрай кризите. Да, точно. Да, това е което лично за мен е, това е изключително вдъхновяващо, как някои хора просто казват, аз мога повече от това да си седя вкъщи и да помогна, въпреки че си седя вкъщи. Добре, момчета, преди да сме се хванали за ръце и да пееме кумбая дистанционно, предлагам да минем към още малко интересни допълнителни теми, защото съм обещал вече в рамките на нашите видеа и подкасти да не си говорим само за факания коронавирус и прочие неща. Иначе това е за мен също супер интересно, че се успяло да се случи някаква такава самоорганизация. Предлагам да си поговорим малко за какви са потенциално апликейшените извън тая криза в момента. В смисъл, какви са нещата, за които може да ползваме 3D принтери, примерно е, сега тук гледахме някакви визии допреди малко за примерно 3D принтиране на храна. Нали, може ли да принтираме примерно с, не знам, примерно по някакъв начин с много специфични материали, които да им позволяват нещо, което стандартно производство не може да им позволи. Като стана дума за храна, едно от така най-честите алтернативни приложения на 3D принтерите, включително има специално 3D принтери за храна, е принтиране на шоколад. Всякакви неща от шоколад, тъй като с шоколада се работи относително лесно, т.е. нагряваме го до една определена температура, той става в течно състояние, температурата е ниска, бързо се втвърдява, т.е. чудесен вариант за лесно разпечатване и получаване на форми, които на ръка или в някаква формичка, ако трябва да ги изливаме, нали? Или са невъзможни, или са много трудни за получаване. 3D принтера в това отношение просто трябва да си начертаем правилния 3D модел, но там нататък той поема всичко, прави го прецизно, включително по-сложните печатащи глави, които са по принцип предвидени за храна. Най-общо казано имаме един съд тип спринцовка, в който имаме някаква течна или полутечна паста, дали шоколад или, например, картофено пюре, брашно, което е разредено с вода, всякаква паста, всякаква финно разбита течна паста, която може да се втвърди в работа. Съответно, проблема тук е, че не може да, например, си напечатаме пица, т.е. например, може си напечатаме основата на пицата от тесто, обаче не мога отгоре да нахвърляме саламчета с 3D принтера, нали? Кашкавалче настъргано. Някои неща са сложни. Нали? Това, което може 3D принтера, е да го изкара на паста и да го изгради слой по слой. Може да създаде сложно изглеждащ триизмерен обект, но успех със създаването на саламче. Евентуално може да го разпечатаме под някаква форма и да прилича, ама не е също като саламчето на пицата, което си нарязал. Разпечатано саламче не звучи супер, да? Да, не звучи супер. И някои неща трябва да си оригинални, не става с 3D принтер. Всъщност, по-голямото предизвикателство, когато става дума за 3D принтер за храна, е от една страна материали с някаква специфика, от друга страна нуждата от сготвяне на продукта, т.е. термична обработка. При шоколада, нали, не ни е необходимо, т.е. необходимо ни е да го нагреем до една определена температура, докато печатаме, но в момент, в който той изтине, той се втвърдява и е готов за консумация.
но ако работим с тесто, просто тестото да мине през печатаща глава на 3D принтера, да се оформи в някаква форма, не е достатъчно. Ние трябва да изпечем това тесто, което вече е по-сложно предизвикателство. Тоест, то трябва да е или част от някаква поточна линия, където първо се принтира и това отива нататък по някакъв процес вече да се борави с нали, това, примерно се печата нещо допълнително върху него на втори принтер, примерно там, където се слага, да кажем, соса на пицата. Да, или да има допълнително, примерно, инфрачервени лампи, които да нагряват съответната температура в обема на самия 3D принтер, т.е. като свърши да печата главата или след като е напечатал един слой да се изпича, да се прави чак тогава, нали, това вече е според спецификата. Всъщност най-големият проблем потенциален е, нали, тъй като все пак мога да напечатаме някаква красиво изглеждаща, вкусно изглеждаща храна или шоколад или нещо друго, който обаче след това трябва да го ядем. Т.е. освен, че трябва да го напечатаме, той трябва да е годен за консумация. Тоест, и това го има. Материалите, през които минава, първо трябва да са безпроблемни за боравене с храна и да могат да се мият и стерилизират, тъй като нали, съответно като мине една паста, ние сме напечатали нещо, да след това трябва да почистим преди да пуснем новия материал, следващото печатане, което мога да на следващия ден, не веднага. Така че... Да, хубаво е да мием неща като добра практика, да. По принцип да, особено когато има вирусни епидемии и други такива. Нали? Тоест спецификата там се измества, но всъщност тая гледна точка, нали, окей, ние печатаме някакви изделия, предпазни средства за медицински цели или за лично предпазване, като маски предпазни, обаче те също трябва да се почистват, трябва да се дезинфекцират. И тук също има такива особени специфики, които са свързани с самите материали, които може да използваме. Тоест в медицински условия най-често се използват така наречените стерилизатори, където слагаш да кажем, метални инструменти, с които се работи. Уреда вдига една висока температура, може да работи с пара, ама тази висока температура от 120 градуса, ако сложим PLA и пластмаса, тя ще се стопи. Тоест, ако сме напечатали един предпазен щит, той не може да мине през стерилизатора, трябва да се стерилизира по друг начин. Тук съответно има такива материали, които имат антибактериални свойства, което може да помогне. Или другия вариант е да се търси друг вид на дезинфекция, т.е. някакъв дезинфектант, който да напръскаме отгоре, който свърши същата работа. Или има други варианти за стерилизация, нискотемпературна, при която се използва кислородна вода. Т.е. тая промяна на нещата, т.е. ние правим нещо ново, нещо различно, то изисква не само като го напечатаме да сме окей, да свършат всички проблеми, след това последствия, за да се използва ефективно, има едни други специфики, които също трябва да се нагодят. Защото... специализирана поддръжка вече имаш. Да, специализирана и то не просто специализирана, а различна поддръжка, защото, както казах, стерилизатора медицинския, той е познат от много години, той се ползва традиционно. Обаче, може и да не свърши работа, което означава, че ние при самия печат и при самия подбор на материали, вместо да напечатаме с PLA, може би трябва да помислим да печатаме с ABS, за да има по-висока устойчивост самия материал. Може би трябва да помислим за друг материал, който е сертифициран за медицински цели. Или съответно, тъй като има и такива вече. Нали, в тая посока си. Тоест има едни други нови предизвикателства, които са си предизвикателства и с които се сблъскваме в движение. Тоест имаме лесното решение първоначално, обаче с него идват и едни други неща, с които също трябва да се съобразим. Да, то ти решаваш каскадни проблеми. Нали? Просто мисля, в момента, в който имаш ново нещо, то почваш да го дебъгваш. Точно, и затова принтерите за храна всъщност са доста по-слабо разпространени и там все още са на етап, по-скоро разни хора си експериментират. Има някои комерциални решения, но те са в много ниски тиражи като производство и на доста висока цена. Аз обаче искам да обърна внимание на друг вид принтери, които, може би, нещото, което те са принтирали, никога никой човек, освен специалистите, които се занимават в областта, няма да види. А то е нещо супер специфично, а именно перките на турбинните, на турбореактивните двигатели. Това са доста по-различни обекти, сравнено с тези, които са направени от шоколад или от пластмаса.
Те обекти се намират в изключително тежки условия. Те се намират в температура над 6-700 градуса, трябва да бъдат изключително надежни и се въртят с над 100 000 оборота в минута. Тези перки и тези материали, разбира се, се правят с технология като 3D принтирането, защото тяхната структура е много особена. Те изискват, изискването към тях е да имат много тънки, сложни отвори през цялата сърцевина на перката, за да може тя да се охлажда, докато се върти с тая чудовищна скорост в тази доста висока температура. И се оказва, че всъщност 3D принтирането е един от малкото способни на това, способни на да извършат тази задача методи. Именно да изпринтират обект с предварително направени дупки в него, а не такива, които трябва да се пробиват с бургия, която е с формата на питанка. Или нещо от този сорт. Но това е едно доста актуално приложение в момента за 3D принтерите. Хареса ми как ти светнаха очите, като каза, сега искам да ви кажа за един 3D принтер тук. Е, сега ще видите. Между другото, тук видях една визия, която тук ще извади Блъди за 3D принтер в космоса и това ми беше следващия въпрос, заклявам се. Мисля, нали, очевидно не съм първия, който му е хрумнал, защо не пратим един 3D принтер на Международната космическа станция, защото звучи като някакво място, където е полезно да можеш да си правиш неща. Нали, смисъл, нещо, което липсва ти някакъв тул, да можеш да го ползваш и да го правиш там. Точно с тази цел пратиха още 2014, мисля, че е първият 3D принтер, който все още се използва. Като точно това е идеята. Нали, изпращането на резервни частни инструменти, каквото и да е до Международната космическа станция, е нещо, което не мога да направиш всеки ден. Нали. Обажда си някой, абе, трябва ми тук един ключ или един винт или еди какво съм, не изпратете ми. И те веднага изстрелват ракета, да това не мога да се случи. Ракета с овалка да го доставят. Това се случва на някакви дълги периоди, няколко пъти в годината. Нали? И съответно един такъв 3D принтер може да позволи някои неща, не абсолютно всичко, да се разпечатват на момента, когато потребват. Дали инструменти, дали някакви части за ремонтна апаратура, защото има и момента горе може нещо да се щупи, което да е застрашаващо живота и да няма време да се чакате първа да качат резервната част до Международната космическа. Примерно лего. Нямаш лего, жизненно всъщност, важно. Не? Всъщност първото нещо, което разпечатва, това се вижда на така гордостта на 3D принтера в космоса. А всъщност идеята е, че нали, когато сме в микрогравитация или безтегловност, нали, се предполага, че някои неща не се случват по същия начин, когато ги правим на Земята и горе в космоса. Нали, има разлика. Интересно е, че оказва се, едно от нещата, което е доста интересно, е всъщност, че не знам дали сте запознати с случая на Аполо 13, където космонавтите изпадат в ситуация, която им е нужна да конструират от неща на борда филтър за улавяне на въглероден диоксид. И е доста критично за тяхното оцеляване. Ако тогава имаха 3D принтер, те нямаше да бъдат в такова неудобно положение, защото щяха да си кажат, а, добре, ще го принтираме на 3D принтера, след 4 часа имат съответния филтър и ситуацията вече е отминала. За смеят да живеят в 20 век. 3D принтерите не могат да решат всеки един проблем, който имаме. Имат си някои ограничения. Също си интересно е, че първите експерименти за печат в космоса са показали, че технологията, която е FFF технологията, за която говорихме, нали, с разтопяване на нишка термопластмас, изграждане слой по слой, в космоса, в условия на микрогравитация, няма чак такъв проблем за работа. Тоест, не е нещо крайно специфично, което да е разработено специално за космоса. Технологията е същата и работи добре в условия на безтегловност. Което е, нали, добрата новина. Все пак 3D принтера на Международната космическа станция е малко по-специфичен. Той е в една
специфична среда, все пак, която може да поддържа едни конкретни условия. Тоест не е просто така хвърлен някъде на някоя масичка в станцията. А всъщност по-интересното е, че мисля, че миналата година самия принтер продължава да функционира, но някой се е сетил и е изпратил нещо друго ценно, което да допълни 3D принтера, а именно устройство за рециклиране на пластмаста. Тоест, напечатали са нещо, свършили си, да кажем инструмент, свършили си работата с него, рециклирали са го и са използвали материал за печат на нещо друго. Това също е много важно, тъй като малко или много термопластмаста, с която разполагат на совалката, също е ограничена. Тоест, когато... Не искаш да напълниш свалката с глупости също. И не искаш, да. И мястото е ограничено и разни други неща, но са се сетили, че всъщност това може да допълни функционалността, т.е. нещо, което вече не е необходимо, да се рециклира и да се обърне отново и да се напечата нещо друго с него. Което като цяло не само в Международната космическа станция, ми за едни бъдещи космически пътувания до близки и далечни планети също би било много удачно да се използва. Тая връзка, репликаторите в Star Trek, нали, решават рязко едни генерални проблеми, поне за храна и за напитки. За други неща не е много сигурно. Добре, аз имам един въпрос, само свързан с за малко ще кажа репликатора, човек заяви. С 3D принтера, който е на мъка със смисъл. Той, всичките, които разгледахме към момента, май изключая този, който беше праховия, останалите разчитат все пак на някакво на гравитация, за да може да се слегнат слоевете. Нали? Така, тоест, най-вероятно този, който е в мъка, се разчита нещо различно като схема. Не. Идеята е, че ти имаш една основа. Първия слой, когато разпечатваме, стопяваме пластмаста, печатаща глава е много близо до основата. Първия слой залепва за основата. Втория слой, когато разпечатваме обекта, той залепва за първия слой. Тоест, гравитацията не е такъв фактор, тъй като реално ние пластмаста, която излиза, тя в момента, в който излезе от печатаща глава, тя директно залепва към някаква повърхност и се надгражда над нея. През цялото време самият 3D модел, той е залепен върху основата. Така че няма потенциално проблем, ако печатането върви както трябва и няма проблем. Ако обаче 3D моделът ти се разлепи от основата поради някаква причина, което се случва понякога, фактори, които могат да повлияят много, има, тогава вече може да имаш проблем, защото в космоса, в условията на безтегловност, той ще почне да си лети там някъде из принтера. И заради това имаме и конкретна затворена среда, в която се намира с определени условия. Тоест, за да не тръгне някакво детайлче от нещо да си обикаля из вътрешните пространства на космическата станция. Както, например, ако е изцяло отворен принтера. Добре, момчета, така и така сме на някаква футуристична тематика, нали, вече космически кораби си говорим и така нататък. Какви са някои от потенциалните по-футуристични така, неща, за които мога да сетите, че мога да се ползват в момента 3D принтери. Мисъл, за в бъдещето 3D принтери. Мисъл, по какъв начин ще еволюира технологията според вас, така че да стигне до нещо, което в момента смятаме по-скоро за sci-fi. Нали, не баш репликатори, ама next best thing. И в някакъв момент може да почне да печата клонинги на хора. Вече има доста работещи така наречени биопринтери, които работят с специални мастила, да ги наречем, биомастила, нали? Които са живи клетки в някаква междинна разтворена течност. С тях се печатат дори органи, може да се печатат, функциониращи органи. Нали, съответно, не органи готови за трансплант, да ти сменят сърцето или дроп или нещо такова, но органи, които сами по себе си са с същите клетки, от които е изградено, да кажем, сърцето, работят по същия начин, т.е. в близките, бих казал, няколко до десетки години, е напълно възможно да имаме работещи 3D принтери, които да печатат органи, с които да се извършват трансплантация, защо не и клонинги на хора, цели хора и всякакви други такива неща, които са типични за всякакви научно-фантастични филми в момента. Но всъщност, аз викам да направим първо някаква пица, обаче. Значи това е друга насока с храната. Идват репликатори, там пицата ще е страхотна. Ето, това ме обнадежди. Бе, Борис, според тебе, какво ново интересно може да имаме с 3D принтера? Според мен
Моят отговор ще е по-особен. Аз ще кажа, че нали, това въпрос беше какво ще може да имаме в бъдеще. Аз ще кажа, че с изтърканата фраза сега е бъдещето. Понеже според мен няма нещо особено, което да се промени в 3D принтерите, защото по-сложните машини, които извършват сложни процеси като биопринтирането, съответно са доста скъпи и не всеки би си ги позволил. За мен революционното нещо в 3D принтирането е на този етап, че принтерите сега са на толкова достъпна цена, че всеки един човек с желание да конструира нещо би могъл да си сглоби или да си купи такъв принтер. А това, разбира се, води до напредване на технологиите не само на 3D принтиране, а на технологиите като цяло. Защото преди няколко години, не повече от 5 години, аз не съм си представил, че ако сутринта си помисля, че ми трябва някакъв адаптер за камерата, след обяд ще го имам. И то аз самия ще съм го направил, а няма да съм си го купил някъде. За мен това е едно от революционните неща, които се случват в момента. Всеки човек би могъл да тества на практика своята идея и да направи нещо, което действително може да върши работа. Да, разбира се, има куп неща, да кажем, има стотици хиляди различни формички за вазичка за молив, но има и някои наистина полезни устройства, които се правят и изобретяват и предоставят всеки ден от просто хора, които желаят да споделят това, което правят. И идват саморепликиращи се машини, изкуствен интелект, андроиди, край на хората и други такива апокалиптични сценарии, нали? Което всъщност не е толкова невъзможно, ако, например, следващата стъпка е 3D принтер с изкуствен интелект, който реши да се самовъзпроизвежда и така. Добре, всъщност, така и така каза Extermination, има ли схема, по която в момента се ползват 3D принтери с някакви военни цели? Ами, дори да има, те не ги огласяват публично. Но всъщност за военни цели на този етап не виждам нещо конкретно, което да е пряко свързано с 3D принтера. Тоест, да, могат да се печатат оръжия, например, на 3D принтер. А от гледна точка на био 3D принтиране могат да се печатат в органи, да кажем, нали, за в бъдеще, а не изключено и в момента се правят тайни опити и с това нещо. Органи, които не просто да копират органа, който имаме в момента на даден човек, а да е подобрена версия. Тоест, по-ефективно сърце, по-ефективен бял дроб, който в крайна сметка да намери приложение в генно модифицирани по роботи хора и всякакви други такива военни, които да са с подобрени възможности. Нали? Теория на конспирациите сигурно има много в тази област и не е изключено се правят и такива неща, но никой няма интерес да го огласява това нещо публично. Нали? Звучи като на фантастика, но всъщност не е непременно така. Какво е? Нека в своят си извадил... Значи, като споменах за микро 3D принтиране и биопринтерите, има и другата крайност, която е така нареченото макро 3D принтиране, т.е. принтиране в големи мащаби, принтиране на сгради. Т.е. имаме вече много такива успешни работещи решения, които са като нормален 3D принтер, обаче не с размер като за бюро, а с огромен размер, който позволява да напечатаме една къща или малка сграда. Като реално принципа е същия като на типичен 3D принтер, само че вместо нишка с термопластмаса, принтер използва бетон. И съответно пак слой по слой изгражда от бетон, стени и оформя сгради. В Китай мисля, че имат 5-етажни сгради, които са успешно жилищни сгради. В Дубай имат най-голямата, мисля, че до момента изцяло 3D разпечатана сграда 640 квадратни метра. Нали, Джиз, аз мислех, че това е теоретично в момента. Просто. Мисля, има някой някъде има някакъв огромен 3D принтер, да, който го... И не просто един, а доста. Съответно, нали, може си разпечатаме и вазичка от компактна вазичка, обаче не от пластмаса,
или Саксия за цветя, нали? Т.е. в по-малък мащаб, но се печатат на същия принцип, се печатат и сгради. Сега съответно, ако искаме да направим небостъргач, трябва да има допълнително усилване с стомана, защото само с бетон слой по слой и едно земетресение. И, нали? Но архитектите работят и по решения за дизайни на сгради, които позволяват достатъчно добра устойчивост, те да са големи, високи и да са разпечатани с 3D принтер. Тоест технологията, освен да се намали размера и мащаба на нещата, които се печатат, позволява и той да се увеличи много. Да, по този начин пък скипваш и количеството байчовци, които стоят там, мажат, нали? Да, всъщност един от най-големите смисъл, че една, да кажем, малка 3D принтирана къща може да стане в рамките на 1-2-3 дни. Нали? Напълно функционална, т.е. не е боядисана и обзаведена, но готова за обзавеждане и за нанасяне на хора. Т.е. в рамките на една седмица от нулата ти мога да имаш готова къща, в която да живеят хора. Нали, което, да кажем, като стана дума за епидемия и такива проблемни условия, това нещо може също да е приложение, т.е. бързо построяване на много къщи, ако щеш болница, ако щеш където да настаняваш хора в карантина и да лекуваш хора, както имаше такъв случай в Китай, точно в разгара на епидемията при тях, много бързо построиха няколко болници, полеви болници, в рамките на седмица или на малко повече, не с 3D принтери, но в едни такива условия... Те самите са 3D принтери там. Да, нали, то едното е планирано с машини или с много хора, които да вършат тая работа 24/7 нон-стоп, нали? Както беше в техния случай, но това нещо може да се случи и с 3D принтер, а при наличието на достатъчно 3D принтери да могат да постигнат едновременен печат на много къщи, тъй като все още, нали, този тип принтери са малко на брой и когато той печата една къщичка или една сграда, нали, за да стават бързо много сгради, ни трябва втори, трети, пети, десети 3D принтер, като това е валидно не само за големия мащаб за сгради, и съответно ако печатаме защитни средства, маски и щитове за медицински персонал, ако имаме 10 принтера в офиса, които работят едновременно, ще има 10 пъти по-висока производителност. Т.е. вместо за един ден да станат 20, ще станат 200. Да. Така че за момента всъщност това е една от другите алтернативи. Ако ни трябва печат на повече бройки от дадено нещо, просто увеличаваме броя на принтерите. Момчета, аз имам предложение, защото вече имаме някакво количество въпроси от хората, които гледат, и един от въпросите според мен е перфектен, свързан с това, което аз бях питал преди малко, за дали може да по някакъв начин да се ползва това за военни цели. Въпросът е брилянтен, by the way. Ще го пресъздам директно. Имате 24 часа. В края на 24 часа трябва да се биете до смърт с другия, разполагайки само с 3D принтера си. Какво ще си принтирате? Оръжие, броня. Защо? Тоест не абстракцията някъде трябва да се биете, вие двамата трябва да се биете. Това е много интересен въпрос. Значи, може би някакво оръжие е най-добрият вариант, особено ако може да се комбинира не само с нещо, което разпечатваме на 3D принтера, ами, например, една стреличка остра и върха да го намажем с някаква отрова. Бързо, лесно, малко, защото ако трябва да печатаме сложен костюм за защита, нали, броня, някаква, която да ни покрие цялото тяло, може да не ни стигнат тия 24 часа да се защитим достатъчно. Тоест, такава ситуация хипотетична, най-добрият вариант е бързо и лесно за разпечатване оръжие, което да е високо ефективно според мен. Аз ще кажа, че бих си разпечатал един самурайски меч на 3D принтер за метал и бих го използвал него. Добре, е смисъл, ако и двамата разпечатвате някакви неща, които са защото не беше казано какъв 3D принтер може да използваме, и аз използвам 3D принтер за метал. Пистолет функционален от пластмасов полимер, но така или иначе, за да имаме куршум, който да работи, той все пак трябва да си е нормален куршум. Тоест пак не опираме само единствено от 3D принтера. Но по този начин, ако имаш пистолет и той не знае, че е пластмасов пистолет, просто имаш пистолет.
Замисли се. Не знам. Нямам идея. Питах се. Добре, следващия въпрос, между другото, е свързан с това, което допреди малко си говорихме. Тоест, за 3D принтирани сгради. Е, тук въпрос е, нали, с какъв материал, който това го изговорихме, че е с бетон, но по-скоро въпрос е по този начин дали е ценово ефективно да се принтира 3D сграда в момента. В смисъл, дали излиза по-ефтино спрямо костовете, които се съкращават, или все още е prohibitive и по-скоро е proof of concept? Ами, по-скоро е proof of concept, т.е. не е масово, не се изпрактикува, тъй като все още е нова технология и има компании, които се занимават комерциално с това нещо, но не се занимават комерциално да строят квартали от къщи, небостъргачи и подобни неща. Просто еко къща някъде в планината ти втигнат за една седмица готова и така нататък. Тоест, чисто като разход за материали и като време, което спестяват, със сигурност е доста по-евтино. Това число, нали, хора, които иначе трябва там да щъкат дни, седмици, месеци да вършат някаква работа. Със сигурност е по-ефтино, по-скъпо излиза чисто технологично ти да имаш този принтер, да си го развил. И всъщност нещата, вероятно, на този етап по-скоро се балансират като разход, тъй като инвестицията за развитие на технологията е скъпа и не е масова технология. В един момент, в който стане масова, т.е. да имаш хиляди компании, които се занимават с това и имат готови 3D принтери за сгради, обажда се по телефона, ало, трябва ми къща за другата седмица. Чудесно, струва толкова, идваме, почваме да я правим и така нататък. Със сигурност ще е доста по-ефтино, а защо не е и доста по-качествено за, може би, съвсем близко бъдеще. За това обаче не е много ясно колко точно излиза разхода. Това е интересно. Между другото, тая визия, която е, не знам дали всъщност се вижда в момента на стрима, обаче визията, която е с Star Trek, нали, 3D принтерите като репликатори в Star Trek, кога според мен е перфектно върви с един от следващите въпроси, който е колко сме далече от 3D принтиране на мусъка? Месеци? Години? Ами, зависи с каква резолюция принтираме мусъката, бих отговорил. С оптимална. Смисъл, очевидно, говорим за хубава мусъка, не за някакъв... Мисъл, баба прави една мусъка и слагаме мусъката, която сме принтирали до нея и не може да ги различим. Точно така. Точно така. Мисля, че ще принтираме по-дълго, отколкото годността на продуктите, от които ще е съставено. Така ще отговоря. Бих казал години, може би. Близо до времето, когато се появат репликатори като в Star Trek. Но всъщност, ако решим, че искаме да направим деконструирана мусъка и всичко да е от разни пастички, на вкус ще го докараме. Обаче на вид няма гаранция. На вид няма гаранция, че е също. Тоест, парченце по парченце, ако разпечатаме парченца кайма и парченца картофи, които да са с различни форми и горе-долу да приличат, със сигурност ще има вкус. След това под някаква форма ги объркаме, изготвим и така нататък. Не е невъзможно, обаче бих казал, че е доста скъпо и времеемко да се направи специализиран 3D принтер за мусака. То всъщност много е важно също при мусаката с колко яйца я правиш. Също това е... без заливка. Отгоре заливка. Без заливка. За заливката друг бил. До момента, в който навлеземе в табиетлищината на мусаката, въобще не ми хвърлят с тия 3D принтери. Някой ще открие бързо репликатори за мусака. Сигурен съм. Мусакатори. Мусакатори. Добре, в момента, защото по-рано в презентацията на Бъди си говорихме за точност на 3D принтери, и сега тук отново стана думата пък приемно, той иска да си разпечата катана, нали, или някакъв нож и така нататък. И приемно там ми се струва, че освен ако нямаш, нали, много фин контрол върху точността, с която се печата, ти няма как да направиш някакъв блейдс, няма как да направиш, нали, острието на конкретното нещо. Каква е най-добрата точност в момента, с която може да се печата? Ами, най-добрата точност за момента, която аз съм виждал, е на биопринтерите. Тя може, в смисъл точността, може да се раздели в няколко раздела.
и тази точност може да е от порядъка на наноразмери, от порядъка на микроразмери или от порядъка на милиметри. От порядъка на микроразмерите, т.е. по-надолу от милиметрите, най-точни са 3D биопринтерите, защото те трябва да принтират такива структури, да изплетат такава мрежа, така че във всяка бримка на мрежата, която са изплели, да може да се побере една малка растителна или животинска клетка. Така че лично за мен това е доста впечатляваща точност. Тази точност е от порядъка на няколко микрометра. За хората, които се интересуват и не знаят, не могат да си представят микрометър, един микрометър е една хилядна от милиметър. Cool. Добре, но те в случая са ти практически принтерите, които боравят с някакъв тип меки тъкани. Нали? Съответно, нали, да, те са на толкова ниско ниво, но въпросът е, че не е също като да принтираш прямо с пластмаса или с метал. Нали? И какво е най-точното нещо, което може да ползваме при по-такъв тип стандартни материали? Ако искаш ти да си напечаташ най-точната реплика, примерно на някаква фигурка, нали? Нещо, което ти си направил с някакъв много висок детайл. Каква е най-високата точност, с която може да се направи? Мисля, че най-високата точност е от порядъка на няколко десетки микрона. Това означава, че движението, което правим, може да бъде направено от принтера с повторяемост, т.е. да отиде до някъде и да се върне, и като отиде и се върне, да е с точност няколко десетки микрона от началното му положение. Това всъщност е до този момент cutting edge of science на 3D принтерите, които са за домашна употреба. Всъщност тук е малко въпрос на математика и имаме физически ограничения, които са свързани с, например, колко е една стъпка на мотора, който движи печатаща глава в дадена ос. Тоест масовите мотори имат определен брой стъпки, които реално водят до това ограничение. Тоест, за да използваме масов мотор и за да постигнем по-висока точност, трябва да имаме редуктор, което усложнява конструкцията, води до повече механични движещи се части и общо взето, а другия вариант е да имаме по-скъп, по-прецизен мотор. Има значение каква е дюзата, от която излиза пластмасата, например и метала, който печатаме разтопения, тъй като тя има отвор с определена дебелина. Стандартно, най-стандартно, най-масовите принтери обикновено е 0,4 мм. Това не означава, че не може да печатаме с по-висока точност от 0,4, но това означава, че 0,4, което е да кажем едно средно или не толкова високо качество, ни позволява да печатаме най-бързо. Ако печатаме с по-висока точност, съответно движението на главата се пресмята как да се коригира, така че да излиза по-малко материал за измененото разстояние. Т.е. ако имаме 0,4, ние може да печатаме с 0,1 мм точност. Но тъй като не е само до главата, означения са и движещите мотори, ние може да имаме 0,1 мм като дебелина на слой, но всъщност по хикс и по игрек движението да не ни позволява чак толкова добра прецизност. Така или иначе, масовите 3D принтери, които са и достъпни като цена, могат да си позволят да печатат спокойно с 0,1 или 0,05 мм с добра точност. Само че тук стигаме до проблема с времето за печат. Тоест, тъй като не използваме обикновено глава с толкова малък отвор, трябва да се коригира скоростта на печат и времето значително пораства. А пък ако използваме глава с 0,05 отвор, което е дебелината на коса, може би. Съм сигурен, така малко на изуст казвам. Да, общо взето 50 микрона е средната дебелина на коса. Тогава падаме в едни други проблеми от сорта на това, че ние все пак трябва да натискаме с някаква сила
разтопената пластмаса, така че тя да излиза през този супер миниатюрен отвор, което е един друг изцяло различен проблем. Тоест, факторите са много въпрос на математика и въпрос на компромиси, бих казал, тъй като нали, за да постигнем някаква нормална достъпна цена, трябва да направим много компромиси. Цялото нещо. Но тоест, ти тук ще описа... Тук ще описа инженерните проблеми като цяло, нали? Серия, да. Математика и компромиси. Това е. Да. С живота, да, с но всъщност, изискванията ни. Масовите 3D принтери като цяло са достатъчно окей за някакви не супер прецизни нужди и имат добра точност и възпроизвеждаемост на серия от обекти на ние еднакви. That's cool. That's cool. Добре, ако... Погледнем, примерно, едно лего. Ако искаме, нали, утре да си направим някакви, нали, купчета лего и така нататък, колко време ще ми отнеме аз утре, ако се хвана да си направя една формичка? В смисъл, от дизайнването, през правенето му, през принтирането му и така нататък. И в крайна сметка ще стане ли, by the way, което е много важен въпрос за мен в момента, точно в този момент. Ами, ако ти го правиш, не съм сигурен дали ще стане изобщо. Но да кажем, че ако е човек, който все пак има нужния набор от познания, т.е. може да работи с някакъв софтуер, да си начертае 3D модела на легото, който между другото, дори на обикновено проводено лего, не е чак толкова лесен и бърз. Нали? Т.е. отнема някакво време да го начертаеш с точните размери, да... Както се казва, ти трябва да премериш оригинално купче, за да знаеш кое колко трябва да е. Ще трябва вероятно да разпечаташ 2-3 варианта, да видиш все пак някакви потенциални проблеми. Така че да кажем, че в началото, до първото ефективно купче, за първия ден може да стане. След това, като си изчистил целият процес, като имаш готовия модел, който се печата безпроблемно, оптимизирал си за скорост, за качество, за какво ти е необходимо, може да става много по-бързо, т.е. примерно 10, 15, 20 минути, в зависимост от качество, какво точно ти трябва, но тук е идеята, че всъщност трябва да имаш някакъв набор от познания или да отвориш един сайт, да напишеш купче от лего и да откриеш, че хиляди хора при теб са го начертали и са го оптимизирали. Ти само трябва да го даунлоднеш, да го пратиш на 3D принтер и след 10 минути си готов. Това ми звучи като my kind of job. Добре, тук има един въпрос от някакъв господин, който се казва Стрейнджера. Кое е най-шантовото нещо, което сте отпечатвали на вашите 3D принтери? Ами, най-шантовото нещо... О, не, гущера изглеждаше кайна в шантов, между другото. Гущера беше шантов. Но едно от най-шантавите, ами, то може би не е много шантаво, но това, което може би един от първите функционални обекти, които съм принтирал на този принтер, всъщност е една острилка за ножове, която прилича, която има е такъв вид. Общо взето, тук се слага ножа и върху това покритие има абразив, който остри ножа под специален ъгъл. И това е ти още... Ти си такъв нърд. Това е още не едно мога. Нещо, което си мисля, че... Което преди 5 години не съм си мисля, че въобще ще е възможно да стане. Общо взето, на тази острилка може чрез регулиране на ето това... на ето това нещо нагоре и надолу, да се променя съответно ъгъла, под който се остри ножа. И да е абсолютно прецизен. Значи, за хората, може да хората, ми оръжие. Хората, които правят суши, ще ме разберат. Само това ще кажа. Е, сбуди ти. Не знам, аз може би съм леко по-практичен. Не знам така дали добре се вижда. Това е една декорация за стена. Полигонна фигурка. Само за въртекамерата. Там е и на стената. Oh, that's cool. Да. Може би това е най-странното. Никога не съм си представил, че си печатам от пластмаса на термопринтера някакви неща да си декорирам стената.
на поне като почнах с 3D принтерите, това никога не ми е хрумвало като идея. Ама човек изперква в някакъв момент и прави какви не глупости. И лошото е, че 3D принтера ти позволява да ги правиш тия глупости, само трябва да имаш страхотно глупава идея или страхотно гениална, каквото дойде. Добре, момчета. Еми, ние лека по лека с днешния ни разговор вече стигаме към втория час. Предлагам вече да се умилостивим над хората, които ни слушаха до момента и да отиваме към приключване. Имате ли нещо последно, което искате да си кажете, което изобщо не сме го споделили, обаче е много важно да го кажете в момента? Ами, аз искам да кажа, че ако някой иска да конструира и да прави неща, че 3D принтерите са един от добрите варианти. Ще е яко, между, защото имаше серия въпроси, сега видях в слайда, които са свързани с някакви контакти потенциално на места, където могат да се добиват повече модели за такъв тип неща или контакти, къде да се свържат, ако са необходими още маски в момента и прочее. Може би ще е готино да пуснем след лайва някакви линкчета и неща, които са като допълнителни материали. Да. Бъди ти нещо? Ами аз бих казал, че 3D принтер е една чудесна играчка за хора, които обичат да творят неща. Имат идеи, имат желание да научават нови неща, имат желание да експериментират. Това е една чудесна играчка, която отваря много нови перспективи и вече не е скъпо хоби, удоволствие, забавление. Е нещо, което все повече ще намира приложение в бъдещето и бих казал в много нови професии. Тоест специално за по-млади зрители и слушатели, бих казал, че е чудесен вариант да започнат да разучават 3D принтери, да си сглобят, ако имат желание, или да си намерят някакво готово решение, което да е старт. Но като цяло 3D принтера дава много потенциал и възможности и за в бъдеще познаването и възможността да боравите с технологията, според мен ще открива много нови възможности. Така че не го пренебрегвайте. Много ми хареса, като каза, нали, млади слушатели. Право, Чичо Блъди ги наказа. Е, не ви счах теб. Не се съмнявам. Добре, хора, благодаря, че участвахте. Супер. И аз благодаря, че ме поканихте да участвам. А така, и сега имам само някои думички да кажа финално на всички, които останаха с нас до момента. Имаме серия други събития, които ще случват в непосредствена близост до днес, от 12 април, което ми че се пада неделя тази седмица. Ще има събитие, което е по случай Деня на космонавтиката, което се казва Юрий Знайц, нощта на Юрий Гагарин. Ще има три различни теми, които са свързани с космонавтика, свързани с начин, по който може да строим неща в примерно на Луната и така нататък. Ще има трима доста интересни участника отново, които ще говорят на различни теми. Този път събитието е малко по-утрано, започва от 6 часа и най-вероятно ще продължим до към 9:30-10, така че подгответе се с суха храна, вода и така нататък. Ще имаме малки почивки между отделните презентации този път. Няма да е Tour de Force 2 часа както днес, но отново е относително дълго събитие. Другото нещо, което ще имаме, ще е на 16 април, което пък се пада следващия четвъртък. То ще е отново събитие, което е за прилепите, сходно на едно събитие, което имахме преди 2 месеца, когато все още правихме истински събития наживо с бира и хора, а не с камери и интернет, които забиват от време на време, както видяхме в началото. Фокусът обаче на презентацията за прилепите този път няма да са само конкретно прилепите, а прилепите като преносител на вируси, какво всъщност ги опосредства те да са толкова удобен резервуар за вируси и така нататък. Тоест ще е доста интересно. Отново ще е с мисля, че е с Хелиана. Надявам се. Не казвам глупост. Да.
Едно от другите неща, които правим с удоволствие последните вече година и нещо, е нашия Рацио подкаст. Лека по лека започнахме там да се идентифицираме различни типове епизоди, които искаме да правим. Имаме седмичния обзор, който правим всяка седмица. Примерно за щастие в седмичния обзор тази седмица ме няма, така че задължително това го чувате. Сигурно ще е много добър. Не съм го чувал, обаче ще е топ. Другия тип епизоди, които правим, са интервюта с яки лектори. Примерно последния, който пуснахме, е с Стив Брусате, където си говорим с динозаври. Мисля, че моята единствена стойностен контрибюшен, който беше към целия епизод, беше да питам как динозаврите правят секс. И горе-долу това беше. И на трето, но не на последно място, е нашата мини-серия Vox Nihili, която е там по подобие на събитията ни Vox Nihili. Тази серия е малко по-особена от другите ни две, тъй като там повече залагаме равно на етика, право и равно къде те се засичат с технологии или с някакви текущи социални проблеми или с наука. Имахме вече два епизода, които пуснахме, свързани с извънредното положение, свързани с етика по време на пандемия. И сега подготвяме още един, който ще е доста интересен, но няма да го спойлвам. Най-вероятно ще го пуснем в четвъртък, така че само казвам. Така, и също важно, в сайта ни RATIO.BG вече си качваме, освен подкасти, освен календар за събития, освен че имаме магазин и така нататък, имаме една секция, която според мен ще ви е доста интересна, която е секцията ни за видеа. Там имаме доста количество съдържание, което сме формирали в последните 8 години. Включая доста нови неща, които пуснахме, включая и ноемврийския ни форум, който е от преди няколко месеца. Може би най-добрият ни голям форум, който сме правили до момента, така че ако този тип съдържание ви е интересно, го чекнете. И отново най-оквард частта, която ми се пада на мене, ако това съдържание ви е харесало, подкрепете ни в Patreon по същия начин, по който вече над 40 човека са го направили. 4 човека, човек, нямам никаква идея. Доста яко е, че има 4 човека, които ни подкрепят. That's kind of fun. И какво друго да ви кажа? Май нямам вече какво. Пожелавам ви коронавируса да не ви застигне скоро. И съответно да имате по-малко хора, които споделят 5G новини в вашия newsfeed. I guess, не знам хора, това с 5G хората откачиха отново. Мисля, нещо там, някакви гълъби умирали до НДК. Аз живея до НДК, няма гълъби, които умират. Anyway, благодаря ви отново, че ни гледахте и до